Значи има инсталиране някакви партишани. Изтриваш ги всичките. Даваш им delete. Като не остане един голям. Даваш new. Избираш 100 000. Примерно, за да ти е 100 мегабайта цето. Той ти казва, че ще направи още един дял, който е за някакви системни файлове. Цъкаш OK. И ето форматира. 97 мегабайта остават за C и 100 мегабайта за системни. Остави една част 368 мегабайта, която не е форматирана и е чиста, затова не ти се появява изобщо. Тоест не я виждаш като драйв, като нищо, не е направена като дял. Трябва да я форматираш и нея, за да се появи като дял. На сайт си излиза автоматично колко е голяма, цъкаш Apply и го прави него primary, т.е. прави и него като допълнителен partition, т.е. като дял D, примерно. Имаш C, имаш D, имаш един, който не се вижда, 100 мегабайта за системи. Това е цялата процедура. Избираш този дял, цъкаш върху този дял, който искаш да ти е C с Windows, в случая моя 97,6, толкова излиза горе-долу. Цъкаш Next и продължаваш нататък с инсталацията.